Визията за бъдещето винаги е предизвиквала откачени идеи за автомобили, като този тук. Или пък ето този. Как ще изглеждат колите след 10 или пък 20 години? Ще летят ли? И най-вече, ще ги виждаме ли по улиците на България, тъй като сме свикнали тук S-класите да излизат първи? Останете до края на това видео, за да разберете. Я дайте да направим една битка в коментарите. Фенове на коя марка автомобили сте? Дръснете ми набързо долу. BMW Vision Next 100. Наскоро BMW отбелязаха 100 годишнината си с няколко футуристични модела, с които искат да покажат визията си за бъдещите 100 години на марката. Един от тях е BMW Vision Next 100. Златисто меден баварец, дълъг почти 5 метра. Сигурно сега се чудите как завива с тези скрити гуми. Ами, ето ви отговора. Калниците буквално се разтягат настрани, за да направят място. Предполагам, няма нужда да ви казвам, че е електричка с нулеви вредни емисии, нали? Бъдещето, скъпи приятели, ще е такова и със сигурност по някое време ще ни залипсва рева на велосмака и нагоре. Има два мода на шофиране – напълно автономен и ръчен, като интериорът изцяло се променя според това кой селектирате. При автономен режим воланът се скрива, а седалките се преместват, за да образуват едно цяло с вътрешната част на вратите. Цялото челно стъкло е head-up дисплей с добавена реалност, а таблото също асистира шофьора благодарение на 800 светещи триъгълника. Това може да служи като предупреждение за препятствия на пътя. Ей хора, радвам се, че поне бъбреците отново ще се смаляват, защото в последно време станаха направо смехотворни. Цената изобщо не се съобщава, но пък се предполага, че подобен модел може да замести i8 в идните години. Бенвисти, какво става бе? Ще има ли? Гледай сега какво прави на втора. Я кажете в коментарите, харесва ли ви бъдещето на марката? Rolls-Royce Vision Next 100. Това нещо на вашите екрани пък е визията на Rolls-Royce за следващите 100 години. Името на модела наподобява на това на BMW, защото, както знаем, компанията принадлежи на BMW Group. Интересното тук обаче е, че от този концептуален модел вече има произведена бройка и Supercar Blondie я е пробвала. Тук гумите, както виждаме, са отново скрити, подобно на BMW-то, но за да може да завива, част от целия калник се върти. Интересно обаче е как се влиза в колата. Целият таван, скъпи приятели, се вдига, вратата се отваря и може да се качите по платформа, която прожектира червен килим. Изненада, вратата е само една. Няма пасажерска. Готиното е, че може да си стоите изправени в купето преди да седнете. Вътре може да се разположите на единствената седалка, която наподобява луксозен диван с копринено покритие и възглавнички, а подът е постлан с вълнен килим. Тук нямаме табло и волан, защото, както знаем, скъпи приятели, бъдещето е автономно. Пък и без това не си купуваш Rolls-Royce, за да шофираш, а за да те возят. Багажникът е отстрани, отваря се автоматично и съдържа два луксозни куфара на нивото на ръцете. Отново, колата е 100% електрическа, автономна и има изкуствен интелект, който ще ви слугува и вози. Скъпи приятели, само искам да напомня, че може да пазарувате с моя affiliate линк ozon.bg/clash. Въвеждате го всеки път преди покупка, не ви коства нищо, но така помагате много на канала. Промокодовете за ARDESBG продължават да са си активни. Всички линкчета оставям и долу в описанието. Благодаря ви! Audi SkySphere. Audi, както се сещате, няма как да останат по-назад и притискани от всички страни, най-вече от баварците, трябва да изкарат нещо. Те обаче минават крачка напред, като казват, че концептуалният им модел може да влезе в производство още през 2035 година. На вашите екрани е така наречената SkySphere, автономната визия на Audi, която обаче може да се управлява и от водача. Иновативното при този автомобил е, че може да се удължава физически с до 25 см с натискането на едно копче. Колата е замислена като спортен кабриолет, но трябва да ви кажа, че не е кватро.
Електрическите двигатели са разположени само отзад. Краднали са го явно от BMW. И като цяло са си малко слабички. Само 625 коня. Има си волан и педали, които се скриват при автономен режим, а таблото е цял екран. Вратите се отварят назад, а вътрешният дизайн е минималистичен. 2 седалки, табло, волан, без излишни неща като копчета. Вместо решетка, дългата предница е покрита с LED елементи, които сменят цвета си според молда на шофиране. Върху аеродинамичната задница имаме същото, но този път в червено. Рено Трезор. Сега искам да ви върна към една концепция, от която обаче имаме произведена бройка и която ще промени тотално представите ви за марката Рено. За да се качите и слезете, целият таван заедно с капака на колата се вдигат и трябва да прескочите вратата. Типично във френски стил, какво да ви кажа. Но това е препратка към спортните автомобили от миналото. На предния капак има шестоъгълни подвижни отвори, които наистина не знам за какво служат, тъй като колата е електрическа и няма нужда от такъв тип охлаждане. За разлика от другите марки, тази кола тук не е автономна. Има си всичко. Волан, табло и доста интересни седалки. Интересното е, че при натискане на спирачката, например, LED стриповете на стоповете се усукват вместо да светнат по-силно и така показват на задния водач, че колата спира. Стъклата са изцяло червени, непрекъснати от рамки, но не знам колко комфортно това е за очите. Тази кола вече трябваше да е в производство, но за момента имаме само една произведена бройка, което прави цената й $4 милиона. Audi A-Con. Ето една, как да кажа, по-стъпила на земята концепция от Audi, която носи името A-Con. Честно да си кажа, това според мен има най-реални шансове да влезе в продукция скоро, отколкото някои други автомобили в днешната класация. Джантите са цели 26 цола и направо не знам колко ще струват гумите за тази кола. Интериорът на своя страна е доста семпъл, с 2 седалки отпред, които се завъртат и нещо като малко диванче за отзад. Както сигурно забелязахте, няма волан, което означава, че ще е напълно автономна, а контролът е изцяло с жестове и гласови команди. Електрическа е, но мощността е само 350 коня. За сметка на това обаче може да мине 800 км с един заряд. Тъй като е малко по-дълга от A8, задните гуми също завиват, за да може да се бутате по тесните улички. Интересното при тази кола също са светлините, които не са една-две, ами 600 броя отпред и отзад, като могат да се променят както за сигнализация, така и за по-силна светлина. Стигнахме до средата. Давайте по един поощрителен палец нагоре и да продължаваме, че най-интересните модели тепърва предстоят. Mini Vision Next 100. Минитата винаги са свързани с традициите на Великобритания, но това, което ще видите след малко, е доста далеч от тази концепция. На вашите екрани отново имаме кола от BMW групата с същото име Vision Next 100. Идеята за това мини е по-скоро споделеното пътуване и възможността да извикате колата от която и да е точка на града чрез телефона ви. На пръв поглед формата наподобява класиката, но това е единственото сходство. Когато колата отбие пред вас, ще прожектира на асфалта опция дали да отвори вратата и трябва да я настъпите, за да я изпълни. Цялата предна част е прозрачна, а този странен светещ цилиндър, който се нарича Купирайзър, е мозъкът на автомобила. Той иззема функциите на контролното табло, като добавя нови. Може да предложи по-живописни или пък по-преки маршрути. Да ви казва интересни факти за сградите, покрай които минавате, или пък да ви съобщи за събития, които течат в тях. Също така има възможност да преглежда акаунтите на потребителите в социалните мрежи, които следвате, и да ви планира срещи. Mini Vision може да е автономна, но и шофирана. Смята се, че в бъдещето няма да има катастрофи, затова съвременните защити за тях са премахнати, което прави колата по-малка. Low Res Car. Следващата кола
или по-скоро трябва да кажа шега, всъщност е вдъхновена от Lamborghini Countach, или по-скоро от нейна снимка с много лоша резолюция. Вижте сами. Създателите са бутали качеството на 3D модела на Ламбото, докато са стигнали до това. Автомобилът не е произведен от някоя автокомпания, а от фирмата за обувки United Nude. Купето се състои от 12 прозрачни, гледани отвътре, но пък черни отвън, поликарбонатни панела, разположени върху стоманена рамка. Колата е електрическа с 5 кВт мотор, т.е. не развива много високи скорости. Вътре си е доста базова, че дори бих казал дървена, и всъщност не може да се кара по пътищата, защото няма светлини. Заради впечатляващата й визия е участвала в няколко музикални клипа. Low Res Car първоначално е била създадена за музея, но в последствие е продадена на търг срещу цена от $111 111. Половината от тези пари са дарени на музея, а другата половина на едно еко-НПО. DSX и Tense Concept. Сега, тези от вас, които обичат симетрията, също като мен, по-добре се пригответе. Представям ви един поглед в бъдещето от Citroën в лицето на DSX и Tense Concept. Автомобилът е електрически, с предно задвижване и впечатляващите 1360 конски сили. Най-странното в него обаче, както сигурно виждате, е дизайнът му. Дали е вдъхновен от моторите с кош от 40-те и 60-те години на 20 век, не е ясно. Но определено до някъде копира тяхната идея, само че в кола. Моделът е концептуален с визия за 2035 година, макар че най-вероятно никога няма да влезе в серийно производство. Гледан отдясно, той изглежда нормален. Вътре си има 2 пасажерски седалки, макар едната да е като за малко дете. Отляво обаче настъпва истинския шок. Там е шофьорското място и, както виждате, пълен кабриолет. Като вали, изобщо не знам какво става. Пасажерите на сухичко, а шофьорът в гьол. Освен че е напълно на открито, пред него няма предпазно стъкло. Затова управляващият автомобила трябва да е или с очила, или с каска. Въпреки че е електрическа, колата всъщност не е много екологична, тъй като използва големи количества кожа и дърво. Подът под пасажера е прозрачен, за да може да се наслаждава в кавички допълнително на пътуването, а вратите се отварят нагоре. Освен че е покрит, за пътника има и някои други плюсове. Капсулата му е шумоизолирана и предлага някои интерактивни забавления. Hyperion XP1. Това на вашите екрани е първата хиперкола, задвижвана изцяло от водороден двигател. Марката е Hyperion, а моделът е XP1. Искате ли сега обаче да чуем как реве водородната клетка? Не много впечатляващо, нали? Това, което виждаме да излиза от ауспусите, е водна пара, защото единственото нещо, което се отделя като емисии, е вода. Производителите твърдят, че е цели 2000 коня и вдига 100 км в час за 2,2 секунди, което е наистина впечатляващо. С един резервоар може да мине 1600 км и най-готиното е, че се зарежда като на бензиностанция за 3-4 минути. Знам, че транспортът и складирането на водорода е пипкава работа, но аз лично си мисля, че тази концепция е много по-интересна, отколкото електричките, например. Има и доста странни криле, които се вдигат и свалят индивидуално, според скоростта и завоя, за да ви даде още по-добра аеродинамика. Ето как изглежда и самият двигател, който, както казахме, е водороден. Между другото, скоро тази кола ще влезе в серийно производство и цената се очаква да е между 2 и 3 милиона долара. Ако искате постоянно да научавате такива интересни факти, може да се абонирате за канала или пък да си вземете някои от книгите ми. Най-новата от които е 50 невероятни места в България. Линкчета към всички тях оставям долу в описанието. Благодаря ви. Mercedes Vision AVTR. Vision AVTR или Аватар на Mercedes е направо с извънземен дизайн, вдъхновен, както сигурно се сетихте, от филма Аватар. Самият Джеймс Камерън, режисьорът на Аватар, е сътрудничал в създаването на автомобила
и дори води първото негово представяне. Колата е направо на ново ниво и при управлението. Тя се контролира с, и сега внимавайте, мозъчни вълни. Да, правилно чухте. Мислите си, сега давай наляво и тя завива. Мислите си, хайде вдигни 60 км в час поне и колата ускорява. За момента обаче се управлява от централната конзола, тъй като технологията с мозъка още не е напълно готова. В България се случва доста често да псуваме на ум, пък и дори на глас. Не знам, ако прочетем мислите ни, тази кола как би реагирала. Сигурно някъде ще прожектира един среден пръст. В задната си страна има 33 подвижни части, наподобяващи кожа на влечуги, които помагат за аеродинамиката, а осветлението, както виждате, е просто феноменално. Гумите също привличат вниманието и, освен че са осветени, те позволяват на автомобила да се движи на една страна до 30 градусов ъгъл. Може да я контролирате дори с прожекции върху ръката ви, а с стискането на юмрука потвърждавате избора си. Батерията я дава да се зареди напълно само за 15 минути и има пробег от 700 км. Максималната й скорост в момента обаче е 50 км в час, като според различните източници може да достигне някога до 200 км в час. Цялата концепция на този автомобил е за опазване, че дори и сливане с природата. Също както е във филма Аватар. Това беше за днес, приятели. Надявам се видеото да ви е харесало. И ако е така, оставете по един поощрителен палец нагоре. Може да се абонирате супер лесно за канала от кръгчето с моята снимка там горе и не забравяйте да праснете една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. А ако случайно имате свободно време, което бихте искали да запълните с знания и факти, натиснете на някой от линкчетата тук долу. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао и до нови срещи!